Чакай бе, Любчо! Ей, ма трябва да изправиш тук назад! Що? Чилиш нагоре и ще изправиш тук и тогава! Дей! Да, слушай какво ти казвам! Абе, не знам, но къде има, трябва да дойдеш и тук да я изправиш. Дай там догоре, ама трябва да изправиш. Чакай, ма. Банка, виката. О, десно и чакай! Наляво! Там пътя! Кога там скалите да изпърне в ляво? Там горе силно се обръща, не знам. Има! Боби, това е ниво 1, има ниво 6. Аз да мина ниво половина. Само не скръши штанга. Бобите, че не мога, качай. Ела тук изправи! Прави! Ние му се смееме, бах ти блокажа го, бре! Нема човек, блокажа е голяма работа. Ако нема то блокаж отпред. А ти представи си отзад, ако има още един такъв сериозен. Нема то. Не, супер. Ей, хора, сега ако не го поздравите, не си познавам нито един. Трябва гитарата. А как не го поздрави? Бего там, ще кара фронтерата. Не бе, стоп блокаж, супер, аз не очаквам. Без засилка ли? Не! Той ще изпусне надолу. Мога сили надолу. Бей, бей го там. Има скала, ей. Браво! Браво!